Какво е усещането да бъде човек капитан на ЦСКА в този ден на отворените врати на ЦСКА? Наистина много приповдигнато изглежда настроението. Ами супер, мисля, че не само аз се чувствам така, и моите колеги също така. Срещаме се с хората, които ни обичат и подкрепят, и една така положителна емоция и за тях, и за нас, мисля, че е много голям плюс. Приближава ли тази инициатива ЦСКА до големите европейски грандове по някакъв начин? Ми, аз не мисля, че нашата цел е да се приближаваме до големи европейски грандове. Нашата цел е да направим хората щастливи, защото аз съм 100% сигурен, че за това за тях е една супер положителна емоция. А пък вече самото приближаване ще дойде от само себе си. Аз не мисля, че ние сме малък гранд, така че няма какво толкова се приближавам. Участвал ли си друг в такива подобни отворени дни? Играл си и в други клубове? Ами да, имало е такива мероприятия. В Стяла, примерно. В Русия, докато играх също. Това е така една, особено зад граница, една практика, която доста често се опитват да практикуват клубовете, защото мисля така, че се получава едно сплотяване между публика, фенове и ръководство. Публика, футболисти и ръководство. По-специално ли е, че днес ще играете отново с Велизар Димитров от една страна? Ами да, определено на мен лично ще ми бъде много приятно отново да го видя на терена, защото това е футболист, който съм сигурен, че дори след като е приключил с професионалния футбол, има какво да покаже на всички нас.